Изказванията във филма отразяват мненията на участниците, да се гледа по собствена преценка. Той не разделя. Гениален е. А това ужасява хората. Той е самото олицетворение на американската мечта, но е и истинско въплъщение на американския кошмар. Господин Тръмп трябва да разбере, че светът не се върти около неговия пенис. Преди никога не бих го погледнала с мисълта: искам този човек да се кандидатира за президент, но сега го обожавам. Лице в лице. Тръмп си има неприятности с казино. Тръмп Тауър. Тръмп ще се кандидатира за президент. Среща с Тръмп. За първи път срещнах Доналд Тръмп в офиса му в Тръмп Тауър. Той първо ме разведе из офиса и ми показа всички корици на списания с него, сложени в рамки. Бяха на стената му. Трябва да сте наясно, че Доналд Тръмп мисли за себе си като за кинозвезда. Обича да си стои у дома, да яде чизбургери и да гледа филми. Преди да стане предприемач, е искал да работи в киноиндустрията. Каза ми, че е мислил да се премести в Холивуд и да стане продуцент на филми. Докато бях с него, постоянно говореше за филми или за актьори, които харесва. Помня, че каза, че Клинт Иствуд е най-великата филмова звезда. Представете си Клинт Иствуд, който си премята пончото през рамо в Мъжът без име или държи ръка на револвера. Ето така Доналд вижда себе си. Затова присвива очи. Мисля, че е упражнявал погледа на Клинт Иствуд милион пъти пред огледалото. Той си представя, че е човек, който живее в продуциран и режисиран от Тръмп филм по негов сценарий. Това е животът на Тръмп. Да познаваш Доналд Тръмп и да си около него означава винаги да си свидетел на това как си угажда. Озовах се в един хеликоптер с Дон Кинг и Доналд Тръмп. Беше сюрреалистично, защото през целия полет стоях вътре и гледах от единия към другия. И двамата се хваляха колко са велики. Не го казвам като нещо лошо, просто се рекламираха. Дори не се слушаха. Говореха непрекъснато. Когато стигнахме до Атлантик Сити, той каза: мини над дървената алея. Искам отец Ал да види моята империя. Показваше ми. Притежавам този хотел, притежавам това. После ми показа район, където щеше да строи Тръмп Тадж Махал. Близо до дървената алея имаше един беден квартал, предимно с чернокожи. Попитах го какво ще стане с тях. Така и не ми отговори. Чух само ругатни. Той се прочу много покрай движението на хората, които се съмняваха в Обама. Той твърдеше, че Барак Обама е роден в Кения, което значило, че няма законното право да е президент, защото според Конституцията трябва да си гражданин на Съединените щати по рождение. Тръмп казваше: той не само е чужденец, но е и африканец. Той е незаконен. Накрая отидох на среща с Доналд Тръмп в офиса му. Той каза: не съм расист, но имам въпроси за президента. Питах го какви. Доказаха, че е роден в Хаваи. Показаха акта за раждане. Не вярвам в това. Не може да се докаже. Попитах го, кое не може да се докаже. Господин Тръмп, играете си с усещането, че той е различен на нас и е африканец. Той не прави нищо друго, освен да отправя глупави и неоснователни обвинения срещу президента. Но човек разбира, че това е типично за Тръмп. При всяка среща с него той винаги говори двусмислени неща. За някои от поддръжниците си той е самото олицетворение на американската мечта, но в същото време е и въплъщение на американския кошмар, защото е човек, който има всички пари на света и може да прави каквото си иска, но обвинява другите и целият свят му е крив. Той е Арчи Бънкър с $1 милиард. 1, 2, 3.
Не го правя заради парите. Правя го, за да го правя. Доналд Тръмп. Разбрах за него, защото в курса по бизнес изучавахме подробно книгата «Изкуството на сделката». Една от най-успешните му книги. Бях впечатлена, защото е написана така, че показва деня на Доналд Тръмп. Звъни на този човек, на адвоката, на еди кой си. Човек разбира как работи умът му. Той говори за унищожаване на конкуренцията. Разказва много директно. Имах чувството, че това е партия шах. Аз обичам много шаха. Когато прочетох книгата, просто не спирах да си мисля, че всичко е една голяма партия шах. Чух за шоуто «Стажантът». Наричаха го интервю за работа. Ако мислите, че имате нужните качества, ако искате да живеете като мен, кандидатствайте, за да станете стажантът. Сещате се? И ние се вързахме. Кой не иска да е милиардер? Кой не иска да живее в Тръмп Тауър и да има прислужници? Доналд Тръмп е най-блестящият ум в маркетинга и брандинга на света. Категорично. Той вече беше известен на всички, но се превърна в суперзвезда. Беше като рок-звезда. Шоуто получи чудесни рецензии, аз също. Не хваляха единствено косата ми. Всички повтаряха «Уволнен си». Всички искаха да гледат онзи Доналд. Виждала съм хора, които го срещат, влюбват се в него и следят всяка негова дума, купуват всичко, което продава, вземат автографи, чакат на опашки, аплодират го. Официално се кандидатирам за президент на Съединените щати. И заедно отново ще направим... Разбира, че докато на хората им е забавно, докато са запленени, докато са заинтригувани, те продължават да гледат и да слушат. Знае как да подходи. Знае подходящи реплики, с които да разгорещи дебата, да го успокои, да натисне малко, да отстъпи. Познава публиката си. Знае за какво са гладни и им го дава. Ние ще си върнем страната. Загубихме я, но ще си я върнем. Той се превърна в икона на популярната култура. Мисля, че се е пристрастил към това. Иска още от същото. Не може да се насити. Леле, махнете аутокюто. Да се повеселим малко, става ли? Питър Тиктин учил заедно с Доналд Тръмп. Това е ценна вещ за мен. Днес я държа под ключ. Във военната академия Доналд Тръмп получи първия си шанс да стане изпълнителен директор. Там за първи път го поставиха начело на други хора. Ето я и страницата. Аз съм точно до Доналд Тръмп. Ето я снимката от годишника. Има звезди от двете страни на яката, защото беше почетен кадет. Идваше му отвътре да командва. Използваше усмивката си и различните си качества, разбираше се с всички и всички го харесваха. Беше на 17 години и командваше около 40 войници. Беше ми началник и го опознах много добре. Доналд си падаше бунтар. И трябва да се научи да използва това. За мен той винаги е бил човек с мисия. Дори тогава. Караше всички да вършат това, което той искаше от тях. Имахме система от ценности. Не се лъжехме и не се крадяхме. Точка. Не беше писано правило. Просто ни беше в кръвта. Един кадет открадна от друг една много хубава запалка Зипо. Заведал го при Доналд Тръмп и той даде да се разбере, че никой не бива да прави нищо, че никой не бива да наказва момчето и хората му се подчиниха. Доналд го заведе в административния офис и го изключиха. Живеехме съвсем по-войнишки. Тръбата свиреше, щом пукнеше зората. 15 минути по-късно вече бяхме строени и готови за проверка. Нямаше отпуски. Ако имахме късмет, родителите ни идваха в неделя и ни извеждаха на обяд. Майка му и баща му идваха често. Бяха любящи родители, особено майка му. Доналд беше известен и харесван.
Избраха го за кавалер в края на годината, а в академията нямаше момичета. Чувал съм Доналд Тръмп да казва, че едно от най-хубавите неща в живота му е това, че е учил във военната академия в Ню-Йорк. Ценностите, в които ни възпитаваха в онази среда за тези няколко години, знам, че Доналд Тръмп живее според тях и до днес. И с мен е така. Възелът на вратовръзката ми е двоен уиндзорски възел. Така ни възпитаха. Всеки ден си връзвахме такъв. Ако днес Тръмп е с вратовръзка, то тя е с двоен уиндзорски възел. Този Доналд Тръмп, когато виждаме по телевизията днес, винаги е бил такъв човек. Много съм богат. След секунда ще ви покажа. Да не се заблуждаваме. Доналд Тръмп е от много богато семейство, а не просто от богато. Фред Тръмп събира имоти, които на времето струват 5 милиона. Богатството и политическите връзки на бащата на Доналд са ключови за успеха на Доналд и за сделките му. Искам да продължа да се интересувам от това, което правя. Ако питате мен, това е животът. Целта ми не е да изкарам много пари, а да си харесвам живота. Ако двете се случват заедно, чудесно. През годините съм се срещал няколко пъти с Доналд Тръмп. И когато разговаряш с него, имаш чувството, че той се вижда като аутсайдер. В началото си мислех, че се преструва. Но той наистина го вярва. Смята, че не е част от така наречената синя кръв, която управлявала Ню Йорк, и че е различен от тях. Парите му, славата му и известното му име никога не са го карали да се чувства част от крупните собственици на имоти. Той се смяташе за човек от Куинс. Не само не искаше да го свързват с останалите, но сякаш искаше да им се подиграе и да направи още небостъргачи като Тръмп. Доналд Тръмп ме наричаше трън в петата. Гордея се с това. Аз съм нюйоркчанка до мозъка на костите си. Тук съм родена и израснах през 70-те години. Това беше доста тежко време. Най-лошите години на Ню Йорк. Бояхме се да не ни оберат. Носехме ръкавици върху брачните си хълки, за да не се виждат. Това е времето на серийния убиец Синът на Сам. На филма «Бронкс гори» имаше убийства, бунтове, изнасилвания. Доналд Тръмп беше един от първите хора, които се възползваха от това, че Ню Йорк е в такова положение. По сравнително положителен начин. Когато Ню Йорк беше почти разорен и другите предприемачи го напуснаха, Тръмп реши да рискува със стария хотел Комодор. Той разбираше, че Ню Йорк е в беда и тепърва започва да се съвзема. Намеси се, за да се възползва от това, което прави. После дойде в западната част и там си намери майстора. Най-лъскавият проект на Тръмп още е на етап планиране. Той и архитектът Хелмут Ян искат да построят гигантски комплекс от офиси, апартаменти и магазини на терен от 13 пресечки край река Хъдзън. Искаха да издигнат 20-метрова стена край западната част, под която щеше да има паркинг за 9000 коли. Мол с площ 200 000 квадратни метра, върху който пък щеше да има 150 етажна най-висока сграда в света, край която щеше да има още 6 най-високи сгради в света. Щяха тотално да унищожат всичко с километри наоколо, а не само в западната част. По това време Тръмп беше страховита фигура. Искаше корекции в наредбите за околната среда и общината се опитваше да ги направи. Борбата ми срещу Тръмп започна в моята трапезария, така както често започват местните спорове. Правехме събития, подписвахме петиции, привлякохме Тони Рандъл, Пол Нюман, Бил Мойерс, Лоран Бакол. В един момент имахме 7000 членове. Той не успя да ни стресне. Не ни уплаши с гръмките си думи. Уверени сме, натискаме, настояваме и нещата стават. Имахме мисия и знаехме какво правим. Съдихме общината. Това включваше и среща с онзи Доналд, който се държеше изключително
арогантно. Ще се наложи да притиснем тези хора, защото нещата вече започват да стават абсурдни. Тръмп прие алтернативната ни идея за мястото. В крайна сметка построиха точно това. Разбра, че това, което се изгражда, е много по-разумен и осъществим проект. Това ми хареса много. В даден момент той всъщност отстъпи. Да, знам, че вие направихте този проект по-добре. Погледнах го и му казах: Доналд, искам някой ден да кажеш това публично. Искам всичко, което искам. 40 години данъчни облекчения. Как ги получих ли? Като не поисках 50. Беше лесно. Казвам на хората, че искам на надгробния ми камък да пише, че Доналд Тръмп ме е наричал трън в петата. Шон Суини, противник на проекта на Тръмп в Сохо. На 21 ме приеха в Медицинска академия Корнел. През 67-ма се настаних в Манхатън, в така нареченото Ист Вилидж. Бяха бурни времена. Кварталът беше идеален за бунтар като мен, защото там бяха живели много такива. Противници на правителството и установения ред. Доналд Тръмп се появи в Сохо и искаше да построи жилищна кула. Щеше да е прикрита като хотел, за да мине за пред закона, но да е жилищна, което не е позволено. Мислеше си, че ние в Сохо сме селяндури и че ще ни използва. Съжалявам, Доналд беше сбъркал адреса, защото не знаеше какво те чака. Никой не можеше да ни каже как ще бъде. Ние казвахме на другите от какво щяхме да сме доволни. Не можеше да ни казват какво ни трябва. Веднага заведохме дело срещу общината. Знаехме, че сградата ще е жилищна, а не хотел. Кой би платил по $20 000 на квадратен метър, ако съдят строителя? Никой. Той се провали. Не можа да продаде и един апартамент. След време се стигна до търг. Получихме каквото искахме. Искахме хотел. Това и получихме. Доналд Тръмп не получи това, което искаше. Не получи жилищна сграда, а само фалит. Тръмп просто спазва законите, не си по-добър от останалите. Целият ми живот е пълен с победи. Аз не губя често. Не губя почти никога. Доналд Тръмп. Адвокат съм и специалността ми е граждански права, права на жените и права на малцинствата, лишени от равен шанс в тази страна. Борехме се за правата на жените и малцинствата, когато това беше твърде непопулярно и спорно занимание. В много отношения то още е такова. Джена Талакова кандидатства за конкурса Мис Вселена и Мис Канада. След като я приеха, конкурсът реши да изключи Джена от надпреварата. Цитираха някакво правило, че е задължително участничките в него да са родени жени. Вие транссексуална ли сте или сте жена? Аз се смятам за жена и винаги съм била жена. Правата на Джена бяха нарушени. Решихме да дадем пресконференция и да се обърнем към Доналд Тръмп, който беше собственик на конкурса, за да се уверим, че тази явна дискриминация няма да продължи. Срещали ли сте Доналд Тръмп? Още не. Джена имаше канадски паспорт. Имаше шофьорска книжка. Имаше акт за раждане, в който пишеше, че е жена. Това трябваше да е достатъчно за господин Тръмп. Тя не е молила господин Тръмп да покаже снимки от раждането си, за да види неговата анатомия и да се убеди, че той е мъж. След като заявихме, че не искаме снимки на неговата анатомия, господин Тръмп се е обадил в сайта за светски новини TMZ и е заявил, че ще съм много впечатлена от неговия пенис. Тогава отвърнах: не разполагам с достатъчно силна лупа, за да видя нещо толкова малко. Господин Тръмп трябва да разбере, че светът не се върти около неговия пенис. Нито около нечий друг. Тези времена отдавна са отминали. Не мисля, че тя е особено добър адвокат.
Беше много интересно. Той, разбира се, ме обиждаше и ме нападаше лично. Това не ме притеснява, защото посланието е, че съм спечелила спора и съм права. В крайна сметка, той отстъпи. Мисля, че господин Тръмп осъзна, че в центъра на проблема стоят гражданските права. Но в същото време той създаваше димна завеса. Глория се намеси 2 дни след това. Решението вече беше взето. Явно го прави за публичност. Ако знаех, че ще се намеси, може би щях да взема друго решение. Ще ви кажа къде е иронията. След около 2 години бях в канал Fox News. Изведнъж господин Тръмп се втурна в стаята, в която стояхме. Казах си: "О, не! Не успях да предупредя клиента си. Какво ли ще ми каже? Какво ще направи?" Той се приближи. Запознах го с клиента ми и Тръмп каза: "Наели сте най-добрият адвокат на света. Няма да спре, докато не извоюва справедливост. Затова никога не я уволнявайте, защото няма да намерите по-добра." Усмихна се, стисна ми ръката и си тръгна. Само че когато заставаше пред камерите, говореше съвсем други неща. Може би тези 2 души са истинският Тръмп. Доналд Тръмп искаше да е във футболната лига и да притежава много важен имот в Манхатън. Той си мислеше, че в лигата вероятно ще има място за 3-ти нюйоркски отбор, особено ако той играе в Манхатън. Доналд не бе поканен в лигата. Собствениците й бяха против влизането му в техния клуб. През 1983 се предвиждаше създаването на футболна лига на САЩ. Изведнъж Доналд си намери нова играчка. Тя беше професионален отбор. Имаме силни собственици. По времето на най-големите и успехи в Националната футболна лига е имало 16 отбора. Говорим за най-добрите и времена. И ние трябва да имаме толкова отбори. Не беше нужно да сме гении, за да се сетим, че става нещо. Той имаше собствени цели. Идеята на новата лига беше да играят през пролетта, когато няма да се играят други футболни мачове. Той се намеси веднага и каза, че ако Бог е искал футболът да се играе през пролетта, е нямало да измисли бейсбола. Винаги съм смятал, че пролетта е лош сезон. Основната причина да дойда в тази лига е, че смятах, че ще се премести през есента. Така и стана. През 80-те единствените 3 телевизионни мрежи имаха отношения с НФЛ. Новата лига реши мачовете да са през есента. Никой от мрежите не ги искаше. Стадионите не бяха на разположение. Нямаха пари, а вече бяха загубили няколко $100 милиона. Тогава Тръмп ги убеди да заведат дело срещу НФЛ за нарушения на антитръстовите закони. Ако съдим по това, което чувам от всички и по здравия разум на закона, на практика няма начин да загубим това дело. Ясно е, че Лигата на САЩ спечели битката, но загуби войната. Съдията разпореди, че НФЛ са нарушили антитръстовите закони. Но делото се разви по такъв начин, че НФЛ изглеждаха унеправдани, докато се защитаваха от човека с костюм за $5000. Доналд Тръмп остави впечатлението, че е грубиян, който иска всичко. Съдията отреди Лигата на САЩ да получи $1. Понеже делото беше за антитръстови нарушения, щетите се плащаха тройно, което значи, че те получиха $3. Това беше краят на лигата. Просто и ясно. През 2009 ESPN пуснаха нов документален сериал със заглавие 30 от 30. Той беше революционен. Помолиха ме да режисирам един епизод. Казах им, че ще приема само ако направя епизод за убиеца на Лигата на САЩ. Сещате се кого имах предвид? Опитах се да говоря с Доналд, но той се криеше. Имаше много способен портиер. Пишех писма, пишех имейли, звънях му по телефона. Никой не ми отговаряше. Помолиха ме да взема интервю за предстояща поредица в Sports Business Journal. На следващия ден телефонът ми звънна и се обади същият портиер, който каза: "Господин Тръмп ще ви приеме." Да го направим бързо. Къде е моята камера? Защо не е на статив?
Имах чувството, че не иска да е там. Всичко го дразнеше. Искаше следващия въпрос. Виждах, че нервничи, като хлапе, оставено след часовете. Получихме това, което искахме. Той се постара да се защити, а после нанесох удара от милост. Чекът, който Лигата на САЩ спечели в съда. Искам да го погледнете. Би трябвало да се усмихне, нали? Не. С това чашата преляза него. Той излезе. Потупа ме снисходително по рамото и излезе. Каза ми: надявам се разбирате, че направих всичко по силите си. Отвърнах му: Доналд, аз просто правя филми и ще съм максимално обективен и честен. Ще направим голяма и лъскава премиера. ESPN ще те поканят, ще пратим лимузина, надявам се да дойдеш. Той каза: това зависи от теб, нали? Пратих му бележка и той ми я върна. Когато Доналд отговаря с писмо, просто взема черния си магически маркер и драска върху твоето писмо. Нарече го третокласен филм и каза, че не е честен. Всичко най-добро, Доналд Тръмп. Послепис: ти си неудачник. Нямаше да живея в гетото винаги. Зная го, защото майка ми ни позволяваше да мечтаем и да използваме въображението си. Имам добро образование, но първата ми диплома е от училището на трудния живот. Много бързо разбрах, че животът не е лесен и че човек трябва да е много упорит, за да оцелее. Когато взех магистърска степен, отидох в Белия дом. Получих шанс да работя като доброволка за демократите и да помагам на адвокатка по гражданските права. Тя ме взе под крилото си и ми помогна да започна да работя за вице-президента Ал Гор. После отидох да работя за Бил Клинтън. Това бяха най-бурните времена в Белия дом през последните десетилетия. Имаше дело за импичмент, за Бога. Меко казано, бях отвратена от политиката. Чух за стажантът от колегите си в щаба на демократите. Те също бяха много амбициозни и говореха за някакво ново шоу, което Доналд Тръмп води с Марк Бърнет. Не им казах нищо, но реших да кандидатствам. Доналд Тръмп искаше някой, който ще се бори, за да стане директор на компанията му. Някой като него. Прям, директен, агресивен. Знаех, че представянето ми ще определи тона на отношенията ми с Доналд Тръмп. Трябваше да изпъкна сред останалите. Доналд Тръмп не ме плашеше. Боях се от процеса, нямаше ясни правила, правехме каквото той каже. Гонеше от шоуто този, когато решеше, дори да беше нечестно. Това беше неговото шоу. Ето от това се боях. Знаех, че влязали в заседателната зала съм в беда. Колкото по-смело се държах, толкова по-голям успех постигах. Колкото по-агресивна бях, колкото повече спорех, колкото повече обиждах, толкова по-голяма ставаше марката. Прочувах се все повече и повече хора искаха да ме гледат. Накрая чух двете фатални думи. Уволнена си. С този жест. Стремежите ми винаги са били по-високи от стажантът. Играех игра в играта. Исках не просто зрителите да научат името ми. Исках светът да го научи. Когато хората ме питат за Доналд, дали той наистина е такъв, казвам, че и той играе игра в играта. И печели. А когато не печели, променя играта и другите изостават. Той не разделя. Гений е. А това ужасява хората. Доналд Джей Тръмп призовава за пълна забрана мюсюлмани да влизат в Съединените щати, докато избраните от народа хора успеят да разберат какво става под дяволите. Хората са уморени. Политиците казват едно, а вършат друго, но на него му вярват. Вие сте моят модел за подражание, сър. Да. Поддръжниците на Доналд знаят, че той ще направи това, което е обещал.
Защото в миналото винаги е изпълнявал обещанията си. Ще си върнем работните места. Ще си ги върнем. Ще си ги върнем. Ан Култър, автор на Адиос Америка. Тръмп е реалити звездата, която чакахме. Когато го погледна, виждам много неща. Много хора ги виждат. Но откакто се кандидатира за президент, го виждам по различен начин. Не съм си представила, че Тръмп изобщо има някакъв шанс да е сериозен кандидат, докато не изнесе речта за мексиканските насилници. Когато Мексико праща своите граждани, не ни праща най-добрите. Не изпраща вас, не изпраща вас. Изпраща хора, които имат много проблеми. Те носят своите проблеми със себе си. Носят наркотици. Носят престъпност. Изнасилват. Предполагам, че някои са добри хора. Това не беше част от подготвената реч. Каза го от сърце. Знаех, че всеки кандидат, който поставя интересите на Америка над тези на чужденците и на няколко плутократи, има шанс да спечели изборите. Молех кандидатите за президент на републиканците да засегнат въпроса за имиграцията, но не можах да ги убедя. В това време Тръмп е видял интервюто, което дадох за Хорхе Рамос и веднага поиска копия от книгата ми «Адиос Америка». Основната тема в нея е за мексиканците изнасилвачи. След 2 седмици Тръмп обяви, че се кандидатира, спря да следва речта и започна да говори за престъпниците, за наркодилърите и изнасилвачите, които Мексико ни праща. Това е език на омразата. Той ще предизвика насилие не само срещу мексиканските американци и мексиканците, но и срещу имигрантите. Седмица по-късно той не се беше отрекал от думите си и светът беше в шок. Казах си, ето този кандидат чаках. Не става дума за мен, а за вас, повярвайте ми. Това е движение. Доналд Тръмп, президент. Прекарал съм много време с Доналд Тръмп. Най-интересният период беше между 2003 и 2005. Тогава аз бях репортер за Ню Йорк Таймс и после написах книгата «Нацията на Тръмп е място, където чрез самореклама стигаш далеч, често дори при липса на конкретни постижения. Там, ако името ти го пише навсякъде, по водка и матраци, и по бельо и небостъргачи, това значи, че си успял. Ако говорим за чудесни пържоли, аз току-що вдигнах залога. Пържоли Тръмп. Тогава моментът ми се стори много подходящ да пиша за човек, чието бизнес холдинги бяха в пълен безпорядък, но който, благодарение на стажантът, си беше създал образ на бога на американския бизнес. Дълго време обикаляхме страната с различните му самолети. Обича картофен чипс. До него винаги имаше по един голям пакет. Обикаляхме Палм Бич с червеното му Ферари, което не умееше да кара добре. Бъркаше скоростите всеки път, когато наближавахме знак «Стоп». При потегляне също не се справяше добре. Харесваше му, че ще пиша книга. Явно е смятал, че работим заедно. Бях изненадан, че ми сътрудничи, но после той ми каза, че книгата била негативна. Нападна ме лично и ме нарече мухлю и буклук. Използва целия си репертуар от добре познати обиди. Дан Радър е неудачник. В общи линии Рози е неудачница. Той явно е влюбен в Адолф Хитлер по някакъв начин. Точно преди книгата да излезе, ме помоли да му покажа корицата. Малко след като я получи, ми се обади и каза: «Много ми харесва. Приличам на Супермен. Харесва ми». Но въпреки това ме осъди. Осъди ме. Заведе дело за 5 милиарда долара. Мисля, че в САЩ няма друго дело за такава сума. Твърдеше, че съм нанесъл необратими вреди на репутацията и бизнеса му. Но най-много го дразнеха 3 страници от книгата, в която пишеше за мрежата му. Там се описва подробно навикът му да преувеличава, когато казва колко пари притежава. Не искам да се хваля, но съм най-големият предприемач в града. Това не е вярно. Никога не е бил най-големият предприемач по нито един критерий. Нито по стойността на имотите, нито по площта им. За мен беше добре дошло да обсъдим книгата ми в съда. Той явно е смятал, че издателят ми ще се предаде.
Щом се отърси от шока, че смятаме да оспорваме агресивно, осъзна, че понеже щяхме да обсъждаме парите му, щяхме да получим достъп до данни за данъците и цялото му счетоводство, а те не бяха обявявани публично. По време на делото представихме изчисление на финансовото му състояние от една от банките му. Това стана през 2005 и Deutsche Bank беше пресметнала, че състоянието му е около 788 милиона долара, а той твърдеше, че притежава 5-6 милиарда. Наехме един от най-добрите адвокати в Съединените щати. Той попита Доналд как е стигнал до собствената си оценка за богатството си. В общи линии Доналд отвърна: това зависи от това как се чувствам. Зависи как се чувствам в съответния ден. Зависи в какво настроение съм тогава. Съдихме се с Доналд, обелихме му кората като на старо дърво и той загуби. Смятам, че не спира да живее с мисълта и да се заблуждава, че е мегамилиардер. В крайна сметка се чувства толкова несигурен, че ако не го смятат за човек, който е сред първите 100 или 200 от списъка на списание Forbes, значи е никой. Според мен хората в много случаи са твърде жестоки. И ако не действаш по определен начин, ще те изядат жив. Ако изобщо ще мислиш нещо, най-добре мисли на едро. Доналд Тръмп. Политиците дават много обещания, които не смятат да спазят. Не ни казват какво мислят всъщност. Не съм виждала друг политик като Доналд Тръмп. Само един ексцентричен милиардер, който обича Америка, може да постъпва така. Иначе спонсорите веднага ще му кажат: не, това не е нашето послание. Той показва голяма смелост, склонен е да губи пари, склонен е да губи приятели, дори в квартала си. Позицията му не е популярна. Самофинансирам се. Мнозина си мислят, че не е така. Всички те са кръвопийци. Преди никога не би го погледнала с мисълта: искам този човек да се кандидатира за президент, но сега го обожавам. USA. USA. Не съм присъствала на политически събития, на които хората са толкова щастливи. Той най-после говори за имиграция, за търговия и го е грижа за американците. Показва среден пръст на медиите и на политическата коректност. Хората чакаха някой да вземе тяхната страна точно по тези въпроси. На коя реплика пляскат най-много на всички митинги? Ще построя стена. Това ги изправя на крака. Винаги пляскат най-много. Ако осъзнае, че е говорил твърде дълго и е станал скучен или е казал нещо, което хората не харесват и иска да ги спечели пак, започва да говори за стената. Тя ще е истинска, голяма и здрава. Ще минават само законите. Никой друг. Никой друг. Никой. Никой няма да минава. Медиите отказваха да говорят за това, но после казаха: не разбираме защо това се харесва толкова. Ами говорете за проблемите. Кандидатирането на Доналд Тръмп е краят на американската мечта, но не в клиширания смисъл. Не в представата, че тя е свързана с пари. Важно е да имаш работа, да изпитваш чувство за собствено достоинство, да те грижа за твоето семейство, за твоя град, за твоята страна, вместо за целия останал свят. Напълно непростимо е, че и двете партии не защитават това. И изведнъж Тръмп се появява и казва: аз поставям американците на първо място. Нима това е нова платформа? А никой не може да се мери с него. Мълчаливото мнозинство подкрепя Тръмп. Тръмп направи Америка велика отново. Това е война. Не гледаме ли на него така? Да. Доктор Бен Карсън, бивш кандидат за президент на републиканците. В момента много от американците са ядосани. Те изпращат хора във Вашингтон, за да променят нещата, но нищо не се променя. Става все по-лошо. Ако не се появи боец, нищо няма да се промени. Америка заприличва много на Древен Рим. Градът се руши около нас, но всички искат да отидат в Колизеума. До там сме стигнали. Доналд Тръмп случайно разбира това. Много хора казват, че трябва да се промени и да се държи повече като президент.
Но истината е, че в момента се рекламираме от сцената на Световната федерация по кетч. А ако не можеш да говориш пред публиката на кетча, няма да постигнеш нищо, колкото и логично да звучиш. Светът ни се смее. Ако аз съм президент, няма да го прави. Аз смятам, че в началото, когато Доналд Тръмп се кандидатира за президент, целта му беше да нанесе много сериозен политически удар и да се включи като сериозен играч. Само че някъде по пътя, след като хората започнаха да идват на предизборните митинги, той си е казал: мога да спечеля тези избори. Но дълбоко в себе си не съм убеден, че той иска да е президент. Ако един ден се събуди и трябва да управлява страната, би изпитал ужас от тази мисъл. Защото той не управлява дори бизнеса си така. Той не е управител. Просто няма равен в рекламирането. И не е нужно да управлява, ако може да използва такива средства. А той го прави по-добре от всички други, които сме виждали. Имаме голям дефицит, висока безработица, голям проблем и не ни уважават. Сигурна съм, че през следващите 8 години ще го изобличавам, че е извършил това или онова, но мисля, че ще построи стена. Вярвам, че ще ограничи или дори ще спре напълно имиграцията на мюсюлмани. Ще намали имиграцията като цяло, ще депортира незаконно дошлите чужденци. Ако развърже ръцете на полицията, ще се отървем от много такива. Американският народ се моли за това отдавна, но политиците не го чуват. Хиляди хора се опитват да влязат. Да ги пуснем ли или не? Не. Не ме е грижа на колко сгради е изписано името му. Бог да го благослови. Нека е толкова богат, колкото може. Но другите хора също трябва да имат права. Когато напада малцинствата или жените, лишени от права, това не е послание към поддръжниците му, а показва какъв е той. Какво е готов да направи? Как смята да го направи? Какъв човек смята, че има правото да бъде? Едно е да си забавен, а съвсем друго да знаеш, че човекът в Белия дом взема решения на живот и смърт. А това не е никак смешно. Никак. Би ги скъсал от бомбардировки. Иронията е в следното. Това, което ме плаши в Доналд Тръмп и което плаши Републиканската партия, е как да озаптим всичко. И колко време ще продължи. И докъде ще ни отведе. Когато бях дете и ходех в Кони Айлънд, се качвах на влакчето Циклон. Не виждах къде ще свърши пътуването. Надявах се, само в края му, още да сме на релсите. Това, което става, е лошо, но след 10 години няма да сме велика страна, ако продължаваме така. Хората винаги ме питат: ако Доналд спечели, ще отидеш ли да работиш в Белия дом? Казвам им: разбира се. Мисля, че това е рядък шанс да служа на страната, която обичам. А и обичам оръжия и пари. Търговията, хазната, отбраната, държавния департамент. Където кажете, господин Тръмп. Никой не бива да подценява Доналд Тръмп. Никога. Никога. Никога не подценявайте Доналд Тръмп. Белият дом на Тръмп би бил около 50-етажен, ще е боядисан в златен цвят, по Пенсилвания авеню ще има мигащи лампички, Air Force 1 ще е инкрустиран с диаманти. В неделя по телевизията ще дават повече разговори с президента край камината, отколкото някога сте искали. Иначе може да е добър президент, но ако някой мисли, че Доналд Тръмп ще се откаже, се е объркал сериозно. Студио Медиа Линк. Изказванията във филма отразяват мненията на участниците, да се гледа по собствена преценка. Той не разделя. Гениален е. А това ужасява хората. Той е самото олицетворение на американската мечта, но е и истинско въплъщение на американския кошмар. Господин Тръмп трябва да разбере, че светът не се върти около неговия пенис. Преди никога не бих го погледнала с мисълта: искам този човек да се кандидатира за президент, но сега го обожавам. Лице в лице. Тръмп
си има неприятности с казино. Тръмп Тауър. Тръмп ще се кандидатира за президент. Среща с Тръмп. За първи път срещнах Доналд Тръмп в офиса му в Тръмп Тауър. Той първо ме разведе из офиса и ми показа всички корици на списания с него, сложени в рамки. Бяха на стената му. Трябва да сте наясно, че Доналд Тръмп мисли за себе си като за кинозвезда. Обича да си стои у дома, да яде чизбургери и да гледа филми. Преди да стане предприемач, е искал да работи в киноиндустрията. Каза ми, че е мислил да се премести в Холивуд и да стане продуцент на филми. Докато бях с него, постоянно говореше за филми или за актьори, които харесва. Помня, че каза, че Клинт Иствуд е най-великата филмова звезда. Представете си Клинт Иствуд, който си премята пончото през рамо в Мъжът без име или държи ръка на револвера. Ето така Доналд вижда себе си. Затова присвива очи. Мисля, че е упражнявал погледа на Клинт Иствуд милион пъти пред огледалото. Той си представя, че е човек, който живее в продуциран и режисиран от Тръмп филм по негов сценарий. Това е животът на Тръмп. Да познаваш Доналд Тръмп и да си около него означава винаги да си свидетел на това как си угажда. Озовах се в един хеликоптер с Дон Кинг и Доналд Тръмп. Беше сюрреалистично, защото през целия полет стоях вътре и гледах от единия към другия. И двамата се хваляха колко са велики. Не го казвам като нещо лошо, просто се рекламираха. Дори не се слушаха. Говореха непрекъснато. Когато стигнахме до Атлантик Сити, той каза: "Мини над дървената алея. Искам отец Ал да види моята империя." Показваше ми: "Притежавам този хотел, притежавам това." После ми показа район, където щеше да строи Тръмп Тадж Махал. Близо до дървената алея имаше един беден квартал, предимно с чернокожи. Попитах го какво ще стане с тях. Така и не ми отговори. Чух само ругатни. Той се прочу много покрай движението на хората, които се съмняваха в Обама. Той твърдеше, че Барак Обама е роден в Кения, което значило, че няма законното право да е президент, защото според Конституцията трябва да си гражданин на Съединените щати по рождение. Тръмп казваше: "Той не само е чужденец, но е и африканец. Той е незаконен." Накрая отидох на среща с Доналд Тръмп в офиса му. Той каза: "Не съм расист, но имам въпроси за президента." Питах го какви. Доказаха, че е роден в Хаваи. Показаха акта за раждане. Не вярвам в това. Не може да се докаже. Попитах го, кое не може да се докаже. "Господин Тръмп, играете си с усещането, че той е различен на нас и е африканец. Той не прави нищо друго, освен да отправя глупави и неоснователни обвинения срещу президента." Но човек разбира, че това е типично за Тръмп. При всяка среща с него той винаги говори двусмислени неща. За някои от поддръжниците си той е самото олицетворение на американската мечта, но в същото време е и въплъщение на американския кошмар, защото е човек, който има всички пари на света и може да прави каквото си иска, но обвинява другите и целият свят му е крив. Той е Арчи Бънкър с $1 милиард. 1, 2, 3. Не го правя заради парите. Правя го, за да го правя. Доналд Тръмп. Разбрах за него, защото в курса по бизнес изучавахме подробно книгата "Изкуството на сделката", една от най-успешните му книги. Бях впечатлена, защото е написана така, че показва деня на Доналд Тръмп. Звъни на този човек, на адвоката, на еди кой си. Човек разбира как работи умът му. Той говори за унищожаване на конкуренцията. Разказва много директно. Имах чувството, че това е партия шах.
Аз обичам много шаха. Когато прочетох книгата, просто не спирах да си мисля, че всичко е една голяма партия шах. Чух за шоуто "Стажантът". Наричаха го интервю за работа. Ако мислите, че имате нужните качества, ако искате да живеете като мен, кандидатствайте, за да станете стажантът. Сещате се? И ние се вързахме. Кой не иска да е милиардер? Кой не иска да живее в Тръмп Тауър и да има прислужници? Доналд Тръмп е най-блестящият ум в маркетинга и брандинга на света. Категорично. Той вече беше известен на всички, но се превърна в суперзвезда. Беше като рок-звезда. Шоуто получи чудесни рецензии, аз също. Не хваляха единствено косата ми. Всички повтаряха "уволнен си". Всички искаха да гледат онзи Доналд. Виждала съм хора, които го срещат, влюбват се в него и следят всяка негова дума, купуват всичко, което продава, вземат автографи, чакат на опашки, аплодират го. Официално се кандидатирам за президент на Съединените щати. И заедно отново ще направим... Разбира, че докато на хората им е забавно, докато са запленени, докато са заинтригувани, те продължават да гледат и да слушат. Знае как да подходи. Знае подходящи реплики, с които да разгорещи дебата, да го успокои, да натисне малко, да отстъпи. Познава публиката си. Знае за какво са гладни и им го дава. Ние ще си върнем страната. Загубихме я, но ще си я върнем. Той се превърна в икона на популярната култура. Мисля, че се е пристрастил към това. Иска още от същото. Не може да се насити. Леле, махнете аутокюто. Да се повеселим малко, става ли? Питър Тиктин учил заедно с Доналд Тръмп. Това е ценна вещ за мен. Днес я държа под ключ. Във военната академия Доналд Тръмп получи първия си шанс да стане изпълнителен директор. Там за първи път го поставиха начело на други хора. Ето я и страницата. Аз съм точно до Доналд Тръмп. Ето я снимката от годишника. Има звезди от двете страни на яката, защото беше почетен кадет. Идваше му отвътре да командва. Използваше усмивката си и различните си качества, разбираше се с всички и всички го харесваха. Беше на 17 години и командваше около 40 войници. Беше ми началник и го опознах много добре. Доналд си падаше бунтар. И трябва да се научи да използва това. За мен той винаги е бил човек с мисия. Дори тогава. Караше всички да вършат това, което той искаше от тях. Имахме система от ценности. Не се лъжехме и не се крадяхме. Точка. Не беше писано правило. Просто ни беше в кръвта. Един кадет открадна от друг една много хубава запалка Зипо. Заведал го при Доналд Тръмп и той даде да се разбере, че никой не бива да прави нищо, че никой не бива да наказва момчето и хората му се подчиниха. Доналд го заведе в административния офис и го изключиха. Живеехме съвсем по-войнишки. Тръбата свиреше, щом пукнеше зората. 15 минути по-късно вече бяхме строени и готови за проверка. Нямаше отпуски. Ако имахме късмет, родителите ни идваха в неделя и ни извеждаха на обяд. Майка му и баща му идваха често. Бяха любящи родители, особено майка му. Доналд беше известен и харесван. Избраха го за кавалер в края на годината, а в академията нямаше момичета. Чувал съм Доналд Тръмп да казва, че едно от най-хубавите неща в живота му е това, че е учил във военната академия в Ню-Йорк. Ценностите, в които ни възпитаваха в онази среда, за тези няколко години, знам, че Доналд Тръмп живее според тях и до днес. И с мен е така. Възелът на вратовръзката ми е двоен уиндзорски възел. Така ни възпитаха. Всеки ден си връзвахме такъв. Ако днес Тръмп е с вратовръзка, то тя е с двоен уиндзорски възел. Този Доналд Тръмп, когато виждаме по телевизията днес,
винаги е бил такъв човек. Много съм богат. След секунда ще ви покажа. Да не се заблуждаваме. Доналд Тръмп е от много богато семейство, а не просто от богато. Фред Тръмп събира имоти, които на времето струват 5 милиона. Богатството и политическите връзки на бащата на Доналд са ключови за успеха на Доналд и за сделките му. Искам да продължа да се интересувам от това, което правя. Ако питате мен, това е животът. Целта ми не е да изкарам много пари, а да си харесвам живота. Ако двете се случват заедно, чудесно. През годините съм се срещал няколко пъти с Доналд Тръмп. И когато разговаряш с него, имаш чувството, че той се вижда като аутсайдер. В началото си мислех, че се преструва. Но той наистина го вярва. Смята, че не е част от така наречената синя кръв, която управлявала Ню Йорк, и че е различен от тях. Парите му, славата му и известното му име никога не са го карали да се чувства част от крупните собственици на имоти. Той се смяташе за човек от Куинс. Не само не искаше да го свързват с останалите, но сякаш искаше да им се подиграе и да направи още небостъргачи като Тръмп. Доналд Тръмп ме наричаше трън в петата. Гордея се с това. Аз съм нюйоркчанка до мозъка на костите си. Тук съм родена и израснах през 70-те години. Това беше доста тежко време. Най-лошите години на Ню Йорк. Бояхме се да не ни оберат. Носехме ръкавици върху брачните си хълки, за да не се виждат. Това е времето на серийния убиец Синът на Сам. На филма «Бронкс гори» имаше убийства, бунтове, изнасилвания. Доналд Тръмп беше един от първите хора, които се възползваха от това, че Ню Йорк е в такова положение. По сравнително положителен начин. Когато Ню Йорк беше почти разорен и другите предприемачи го напуснаха, Тръмп реши да рискува с